Здравейте и добре дошли в Нощна библиотека. Днес ще си поговорим за един особен роман. Сред мъгливите планини на Северна Италия се издига старо бенедиктинско абатство. За дебелите му каменни стени монасите пазят една от най-големите библиотеки в света. Но когато в манастира започват поредица от загадъчни смъртни случаи, става ясно, че някой е готов да убие, за да защити една тайна книга. Това е историята на Името на розата. През 1980 г. италианският писател и учен Умберто Еко публикува роман, който изглежда като средновековен криминален разказ. Но читателите скоро откриват, че за детективската история се крие нещо много по-дълбоко. Действието се развива през 1327 г. В отдалеченото абатство пристига францисканския монах Уилям от Баскервил, заедно със своя млад послушник Адсън. Още в първите дни става ясно, че нещо не е наред. Един монах е намерен мъртъв при странни обстоятелства. Следват и още жертви. Смъртните случаи изглеждат толкова необясними, че мнозина започват да вярват, че дяволът е проникнал в манастира. Но Уилям отказва да приеме това обяснение. Той търси логика там, където другите виждат демони. Следите постепенно го отвеждат към най-загадъчното място в абатството – огромната библиотека. Тя не е обикновена библиотека. Представлява истински лабиринт от тайни стаи, скрити проходи и забранени книги. Само молцина знаят пътя през нея. А някой е готов на всичко, за да не позволи определен ръкопис да бъде открит. С напредване на разследването Уилям разбира, че всички смъртни случаи са свързани с една книга. Книгата, която според пазителите е толкова опасна, че може да разруши устоите на обществото. Но тук започва истинската литературна мистерия. Книгата в романа е изгубеното второ произведение на древногръцкия философ Аристотел за комедията и смеха. Историците знаят, че Аристотел действително е написал труд по тая тема, но до наши дни той не е оцелял. Никой не знае какво точно е съдържал. Именно тази реална историческа загадка вдъхновява Еко. В романа знанието е толкова опасно, че хората умират, за да бъде скрито. Но най-интересно е, че читателите дълго спорят дали самото абатство е съществувало. Еко твърди, че мястото е измислено. Въпреки това множеството са убедени, че той използва реални средновековни манастири като модел. Това допълнително засилва усещането, че зад художествените измислици се крие истинска история. Самият автор обича да се шегува с читателите си. Когато го питат какво означава заглавието Името на розата, той дава различни отговори. Че розата символизира изгубеното знание. Друг път твърди, че заглавието няма еднозначно значение, а понякога оставя въпроса без отговор. И така една от най-важните загадки остава неразкрита. Какво всъщност означава розата? Днес романът е признат за един от най-влиятелните романи на 20 век. Но може би истинската причина за неговия успех не е убийствата, тайните проходи или изгубените книги. Може би това е идеята, че знанието е сила и че през цялата човешка история винаги е имало хора, които са страхували от него. Защото понякога най-опасното нещо не е забранената книга, а истината, която тя съдържа. Ако попаднете в библиотеката от Името на розата, бихте ли посмели да отворите забранената книга? Или някои тайни трябва да бъдат скрити завинаги? Споделете мнението си в коментарите. Благодаря ви, че бяхте с мен.